Преди да гледате това видео се уверете, че косата ви е закрепена здраво за главата, защото може да падне. Станислава Илюминат. Готови ли сте? Започваме. Станислава 10 букви, Тодорова 8 букви, 10 минус 8 е равно на 2. Станислава е на 13. 13 минус 10 е равно на 3. Колкото какво? Точно така, колкото са буквите в цифрата 3, а какво още е 3? Точно така. Страните в триъгълника на илюминатите. Случайност. Не мисля. Още не сте убедени. Ето още доказателства тогава. Станислава има куче. Куче 4 букви, то се казва Рая. Рая има 3 букви, 4-3 е равно на 1, колкото какво? Точно така броят на пенисите на едно куче. Но също така колкото очите в илюминатите. Случайност. Не мисля. Ето още доказателства. На тази снимка Стаси е с коледна червена шапка. Думата червена има 7 букви, шапка има 6 букви, 7 минус 6 е равно на 1. Още не сте убедени? Чуйте това. Шапка, коледна и червена са 3 неща, 3 са и страните в илюминатите. Случайност. Не мисля. Потвърдено, Стасия Илюминати.